рокля е труден, но изборът на правилното бижу за бала може да е още по-труден. Затова от Бирсе сме ти приготвили 5 стилни идеи, с които няма как да сбъркаш. Сребърно колие с циркони. Класика, която пасва почти на всяка рокля. Елегантно, блестящо, но не прекалено натрапчиво. Висящи обеци с перли и камъни, идеални за прибрани прически, подчертават лицето и добавят нежност и стил. Комплект обеци плюс колие. Когато искаш визията ти да изглежда завършена и обмислена. Перфектната комбинация, без да се чудиш какво с какво да съчетаеш. Акцент с камък в цвят синтопаз, аметист или друг цвят, който се допълва с роклята ти. Лек цветен акцент, който прави огромна разлика. Минималистични обеци с камъче. Ако роклята ти е ефектна, бижуто трябва да е леко и изискано. Минимализъмът винаги е на мода. Какъвто и да е стилът ти, в Бирсе ще намериш бижуто, което ще направи вечерта ти още по-незабравима. Разгледай специалната ни селекция за бала на birse.bg. А до края на май месец има до минус 60% отстъпка на сребърните бижута.